Здравейте хора, продължава сега с Haltered Airborne. Нека да започва. Само една секунда. Да започва. Така, Рейни, какво ще правим? Ами... Я чакайте малко. Винес класик не го минах. Няма значение, ще се го мина зад така. Тоест като свърши епизода. Сега... няколко пари. Не знам. Ще... Когато се махне това. Готово 14042. Защо не си купиш Илет Камаро? Това добре позната ни дисциплина Гейдрип. Добре, започвам. Не можа да взема завоя. Не видя колко трябва да взема минимум. И сега просто ще си кажа. Това е 11 000. 4 000. Не, минимум 4 000. От раз го взех. За сега турбо няма да ползвам, защото както виждате трудно издивам с турбо. Това нямаше как да го взема. Нищо, че се пусна. Може би няма да го мина. И това го взех от раз 6010. И тук го взех. Ами за да не се блъсна направих така. 7700. Половин минута имам. Може да не спе. Не можа да го взема. Още 1000 липсват. Няма да го мина, почти го мина. Ами хора трябва да се... Ето 10 400, минимум 11 000. И мисля, че още един път, че
че този път ще го мина, т.е. сега ще се помощи един път. Само да видя парите. Направо скипвам. 336. Добре. И мисля, че ще го мина. Просто тя да се постара да не се блъскам толкова. И да не изпускам толкова. Как се казва тези неща, не знам. Мен тези кой ме дразнат вече. Не знам за вас. Ваше Величество, безпокоят ви. Извинете. Ваше Величество, безпокоят ви. Забравих да си изключа известията. Изключи ги. Сега продължавам. Извинете, знам, че може да смятате за волята, но... Не ме интересуват известията. Другото нямаше как да го взема. Така има 1 минута и нещо. 4900, мисля, че съм добре. Не можа да го взема нищо. Така, тук направо интрото си пускам, за да не губя време. Може би този път няма да успея, ще видим. Още 1100 точки. Ето, направих 11 000. Но ще се направя тези точки в следващото време. Нищо, важното е, че го минах. 11800 точки. Направо скипвам. 851. Така мисля, че имам свършено състезание с Шилет Камаро. Да, ето го. Ще го мина.
Нищо. Ще видим как ще се развият нещата. Ето казах. Използвам това, че ви изблъсках, за да напредна. И ето напредах малко. Тук скачам. Тук да си вземем бутилката, ако мога. Да. Изпусна бутилката на нищо. Той ме не стига. Нищо не как ще се развият нещата. Това беше тотално малумна катастрофа. Нищо, що ми има две обиколки, значи още имам шанс. Изблъсках го. Тази писта вече ми е добре позната, така че голяма преднина набрах пред него. Обаче май не пак не стига. Не можах да вземам бутилките на нищо. Тук винаги има бутилки. Пак не можах да взема на нищо. Той за май не стига. Но нищо. Ето тази бутилка ми трябваше. Наближаваме краят на състезанието. Без да искам така. Тук много да внимавам. То ми. Имам си много нитро. Имам си почти пълна бутилка нитро, така че изобщо не се притеснявам. Тук не знам какво стане. Важно, че завършим първи и го минам. Даче с 5 звезди. И да видим колко пари ще ми даде. 604. Не е много, но не е малко. Да видим. Не вадаме обратно с алуминиум, значи. Барселона е инфектиран очевидно. В NG на Гей Дрифт не съм. 8000 е минимум. Я да какво мога да отида. И я направо с мини клупа. Да се надявам да успея.
Ето тук са първите, пак казвам, не знам как ги нарека. Тук няма да скачам, защото не се стремя да правя каскади, а се стремя да минавам през тези неща. Да дрифтвам по-точно. Не знам какво беше това. Има си достатъчно време, даже за 2 звезди мисля, така че не можа да го вземем нищо. Без да искам. Така, имам повече от половина, събрах повече от половината точки, така че тук си взема една бутилка. Това е на макснитото, така че той става пълна. О, тук знаех. Просто точно тук не е добре да се дрифта. Тук добре ги взех. Още 1200. Готово. Имам 23 секунди за да се опитам да направя 2 звезди. Просто ще се опитам. Да спечеля 2 звезди. И няма да успея. Обаче ще спечеля с една звезда. По 484. Не е много, но не е малко. Не видя какви са другите две са. Всъщност хора ще го мина още веднъж. За 1000 точки бях за двете звезди, така че и после не знам на коя пита ще се състезавам. И това ще е за този епизод. Не. В началото се разсех. Не можах. Ако този път не успея,
Направо няма да се губя време. Продължавам нататък. Знаете ли какво? Доволен съм и на една звезда. Ами... Това Алфа Ромео мита колко струва? 12 000, аз имам 3017. Ами видим какво мога да правя. 28 000. Венец класик съм сигурен, че го минах. Миналия епизод явно не се е запазил. Сега няма да си губя времето. Няма пари за Кадилака. Така че ми остава... да, аз мисля, че го минах това. За друго съм се състезавал. Сега разбирам. Ами... Тогава... Същия уред трябва на мен изкус. Поне тази писта вече ми е позната. Шевролета е доста бърз. Така. Започва с едно блъскане. Беше това може да е четвъртото. Да. Сега съм на второ място. На първо място съм. Обаче някои това двама състезателя се не виждат в кръста, т.е. не виждат във врата и вече ми изпревариха. Как го блъсках, не знам. Още, че това е една... няма време. Но тази писта със сигурност ще има. За сега съм на последно място, но пак казвам за сега. Ето. Тук винаги има кола. Видите този как ми сблъска.
Добре, как се блъснах? Не ще подскажа, че ще мина тази писта и това ще. Клипът е 26 минути. Почти 26 минути. И все пак минах 3 писти. Това е четвъртата. Това не го очаквах. Този го изблъскват. И тези двамата ги изблъсках. Сега сме на второ място. Голям късмет извадих тук. Този ме дразни много. И двамата си сблъскахме. Май така ще стане. Снимам тази пенсия и това ще за този епизод. Не ми сега писта, извинете, обърках се с Gigant Theft Auto. Трябва да паузирам видеото. Ето ме. Ще мина тази. Както казах, ще мина тази писта и свърши с този епизод. Този го сблъсках. Не си познал. Каква е катастрофа. На трето място съм. На второ място съм. И това беше на коста. Но още нещо не е свършило. На второ място съм, все още имам шанс. Как го сблъсках. Това не можа да го избегна. На пето място съм, на четвърто. На пето. На четвърто място съм. Ами ще пробвам един последен път. Ако не, отново ще го мина извън кара. Да се надяваме. Видях, доколкото си спомням, Venice Elimination.
тогава да съм на тази писта, на това създание да съм по-добре. Той да се справя по-добре. Ами... нямам коментар. Ако и този път стане нещо, направо ще си го минава извън кадър и свършим това. Този го сблъсква, този също. Сега съм на първо място, но да видим до кога. Този нещо се опитваше да прави геройство. Дръпвам що годи някаква преднина, но да видим до кога ще имам. Знаете какво? Ще се умина назад кара. И така, намина го състезанието на трето място съм завърших. Отново съм доволен. Сега видим само колко пари ще видя колко пари ще ми даде. 951. Добре. И от 1968 в следващия епизод трябва да събера за Кадилак. То като гледам имам и още писта за минаване, така че... Ами... Добре хора, това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Коментарите, оценявайте. Ако ви харесват клиповете ми, абонирайте се и пустете в Facebook страницата. За Facebook страницата ми вече се оформих профила и съм добавил линка към Facebook страницата ми в описанието ми, в описанието на профила ми. Ще съм ви много благодарен поне да я посетите и ако ви хареса да я лайкнете. И това е. До скоро!